Здравейте, драги зрители! На пътечката Мини Даунхил съм. Класическата пътечка от най-горна точка. Тук е прекрасно. Всичко е разцъфтяло, зеленичко, прясно. Напъпяло всичко. Направо страхотно място. Така. Ами аз сега ще действам. Приятно гледане. Тук е тъмничко. Важно на всяка е, трябва да се внимава. Преди малко росна дъждица. Мава е люста. Видите вашите натки. Тези камъняци. Тя са будни и мръсни. Така. Бях решил сега това място да мина. И малко плавно страни.